Please, what? Представишь, если можешь долететь? Абе слънце, знаеш какво снимам. Като изключиш вибрациите. Абе. Изключиш вибрациите по контролера, да не са много хубави. Знаеш какво се кара. Той изчезна без светло. Аз на къде го карам, бе? Идва. Май. Толкова клип добре ли? Да, гледай да не ни утрепаш.